Добре. Готови сме да почваме, нали така? Готови сме, добре. Добре. Уважаеми гости, колеги от Общинска администрация, уважаеми господин Паунов, кмет на община Кюстендил, уважаеми колеги журналисти, с докладна записка на кмета на община Кюстендил, господин Петър Паунов, и решение на Общински съвет Кюстендил, мандат 2019 година, 2023 година, решение номер 1165, прието на заседание на Общински съвет Кюстендил, проведено на 31 август 2023 година, протокол номер 49, удостоява със званието почетен гражданин на град Кюстендил Димитър Боянов Цветков. От тук минете. На хубав празник. Мишо, още една снимка, господин Паунов, да снимам и тримата заедно. Това е решението. Това е калъвчето, така че може да си го вземете на паркета. Имаме още едно решение, което ще обявиме. С докладна записка на кмета на община Кюстендил, господин Петър Паунов, и решение на Общински съвет Кюстендил, мандат 2019-2023, решението е 1166, прието на заседание на Общински съвет Кюстендил, проведено на 31 август 2023 година, протокол номер 49. Общински съвет Кюстендил обявява, удостоява със званието почетен на гражданин на град Кюстендил Симеон Методиев Васов. Благодаря. Специални благодарности от името на община Кюстендил за достойните мъже на Кюстендил и на България, да се множат трудовете и добрините и, разбира се, да бъдем достойни техни следовници. Благодаря на всички, че уважихте церемонията. Аз ще използвам възможността да поздравя господин Васев и господин Цветков за високото отличие. Искам специално да благодаря на кмета на община Кюстендил, господин Петър Паунов, който поде тази инициатива и внесе тези докладни, свързани с удостояването с едно заслужено внимание на едни заслужили хора. Благодаря. Ако искате няколко минути с близките си, всички да застанете тук, направете си снимки и продължаваме по работа. Да не се бъркаме, ако ни поканем. Добре. Мишо, елате, господин Васев! Да. Мишо, снимай.
Не, зле. Само с двамата. Само двамата. Така. Каним близки приятели, моля да заповядайте. Така. Айде, си, върна. Така, сега само групата, която ще е за теб. Групата после. После другата група. Гери?